детски работилници «Балканска черга. Творчество без граници» се проведоха в продължение на два дни в Кюстендил, в центъра на града, по инициатива на Сдружението «Роден край», което организатори на международния фестивал «Балканска черга» в село Шишковци. Деца от Кюстендил се учиха да изработват изделия от глина, да месят хляб, да опознават символите на шевицата и да шият цървули. Инициативата е продължение на фестивала «Балканска черга», който събира на едно място фолклор, занаяти и традиции от граничните райони на три съседни държави – България, Северна Македония и Сърбия. Чрез работилниците за няколко часа децата забравиха за мобилните телефони и с желание се включиха в творческите работилници. Инициативите на сдружението са насочени към съхраняването на традициите и подклаждане на любовта към родните занаяти. Това е един своеобразното продължение на Балканска черга. Усилията, които полагаме като Балканска черга, като една черга, на които ще събираме фолклор, занаяти и традиции, които искаме да запазиме, да съхраниме и да покажем на малото поколение. Въобще всичките инициативи, които ги имаме като сдружение «Роден край», са насочени именно към това, да събудим в децата любовта към родното, към традициите, към българското, което фактически, което ще ни запази в бъдещето, което е част. Ние в Европа може да сме именно това с разнообразието, което си го имаме, с нашите традиции, с нашата култура, която са ни запазили като българи през вековете. Именно това е целта, да го правим на децата. Това не всичко могат да видят с клипове, с ютуби, с всевъзможните неща, които ги гледат в интернет, но именно на практика да пипнат глината, да видят, че гроздето е на лозята, да видят, че ябълките са на дърветата, да видят, че картофите са в земята. Децата се запознават на място с автентичен хромел за смилане на зърно, тънкостите при умесването и изпичането на тестото, изучават кодовете на българската шевица, изработват и сами украсяват глинени съдове. Заниманията бяха напълно безплатни, имаше и съпътстваща музикална програма.